Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod P2BR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Мале! Айде бързо към киното, елава се! Човек, едното педо има рога! Брат, ела към киното! Идвам! Оооо! Единят лев да и мене ме! Че какво? Чакай, къде си? Аз съм то с голямото нещо. Който се за теб съм? Аре бе, лата пред киното! О, не! Педо ли е, Васил? Не съм! Педо си гад такава, защо ме лъжиш? Изяжте ги! Ела тука! Ела! Ей, голямо момиче! Чакай! Добре! Убий ги. Момиче, здравей! Васе. Чакай! Отдолу мога ли да я клъвна? Не мога. Ех, лошо. Този асансьор трябва да слезе надолу, значи. Слизай бе! Айде слез бе асансьор! Не иска да слезе. Ето тук виждам едно стичи. Какво прекрасно начало само. Опа! Намери ме. Чакай! Това момиче умря. Монстър ще те намеря, не се тревожи. Това пък е най-лесното. О, стич, какво ще правиш тука? Тръгна с асансьор, обаче нещо не му се получи. Гоня някакъв маник. Чакай. Ох. Ах ти гадняр малък! Не ти ли свърши стамината? Добре, няма да се занимавам с него. Я чакайте да проверя в туалетните. А, тука вече са минали. Тайна. Така. Дали ще ви се получи това бягство? Я да видим. Затвориха вратата. Ах, как ме прецака ти, гад мръсна! Ела тука. Ела бе! Кой от двамата да гоня? Мале, как ме прескачат! Мале, е тоя път няма! Човек, разчекнах я направо. Къде ще ходите, бе? Стич, здравей! Коце! Айде! Загинай коцето! От тук ли се телепортираше? Да. Така, горе съм. Има ли някой тук? О, да! Кой си ти, Кинг? Айде умирай! Монстъра се крие някъде тази мишка. Здравей! Здравей! Айде! Умря този. Насам няма никой. Я да видим на другата страна. Монстър, жив ли си? За жалост, да. Жив си? Оооо! Не за дълго! Тъпата кури вратите, затова видя, че съм тук! Не съм видял! Не е виновна тя! Просто ти видях! Не си, как си ме видял? Отворих вратата! Именно, тя го отвори! Не, аз я отворих! Не знаеш, че тази врата се отваря, никой не знае, че това се отваря! Брат, знам! Не игра за първи път на тая карта! А, тука! Мале, и двамата го гоним. Ще успеем ли да го хванем? Прецакани. Аз ще отида да видя на едно определено място. Ето тук няма... Лошо... 30 секунди още. Така, и тук няма в туалетните. Я да видим тук какво става. Няма нищо. О, здравей, приятелче! Мале! Това момиче е замръзнало тук, въй. А, заклещих се. What? Бъгнах. Нищо, поне точно на края на рунда. Ами, успях да направя цели 15 убийства. Любимото ми число. Вкусно. Този път няма да имам късмета да съм педал. Нищо, поне започнахме много добре. Така, монстре, къде си ти? О, здравей! Оле-ле, ти от най-мечки отдолу, човек, като пирани са! Ма те са пирани, бе. Монстъре! Аз левкам. Не, няма да левнеш. Време да си направиш шибания герой! Ама защо си оправяш героя? Ти добре ли си? Аз ли как изглежда? Може ли подпис на пояса ми? Брат, не, поясът ти е патка. Не, няма да ти дам подпис на патката.
Така като гледам, тези педота няма да се представят добре, затова мисля да сляза и да си правя малко базици с тях. What? Марто ми даде 5000 точки! Лов за тебе, брато! Благодаря ти много! Айде да се качим ето от тук. Изгубих педотата обаче. А, ето го едното. Здравей, приятелю. Хора, ако не знаете, това е мол. И в момента сме на мол с педо. Ще пазаруваме. Какво да купим на педото? Някакви гастички, може би. Човек, по-скоро да му купим мозък. Това педо не може да скача. Вау. Чайте да не му се подиграва много, защото ще вземе да ме убие без диска. Знаете ли какво? Освен да почерпим педо с пица или с някакво сокче, а? Пуканки? Накино с педо, защо не? Какво ще гледаме? Педо! Педо, педо! Ела да те водя на кино! Чай, сега искам да му дъпна вниманието. Ела, ела! А така, педунче, ела насам. Хайде! Аз ще платя билетите, обещавам! Само ела с мен. Мали! Това беше накосъм. Добре, ето го, педото вече е в киното. Аз мога да си ходя. Опаля. Какъв прекрасен мол. Абе, това момиче, защо се мъкне с мен? Я дайте да влезем в тайното скривалище. Отвори се, бе, врата! Не иска да се отвори! Брат, това е капан. Махам се от тук. Остават 20 секунди. Я дайте да се поиграем за последно с него. Ама аз го изгубих, ето го. Добре, искам да те прескоча поне веднъж. Това тук. Той не може да се качи на това. Боже мой. Приятел, а, уби го. Мале! Как се надупи, човек? Уби, нямам думи. Чакай, чакай, виждам те къде си. Бягай, монстъра, бягай! Здравей! Бате, отзатвори врата! Знаеш какво, май. Какво правиш? Брат, брат, бъгна ме! Ей, отвори ми вратата! Майко, мила. Не, Васе! Дай да влезем в хладилника. Можем ли да барикадираме вратата? Имам най-добрата идея. Камър! Не, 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 виж, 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 виж. Виж как го наредих. Реално той не може да влезе през това, мисля. Стой, имам по-добра идея. Брат, ще го обърнеш и ще го прецакаш. Open it now. А между другото главата ми е отгоре на горния етаж. И се вижда. What? Хора! Това е ужасяващо! Очите ми! Брат, искам да строша тая кружка. То дори няма кружка. Педото опитва да влезе, не може. Не може ли? Не може ли от другата страна и го гледам в момента. Това опитва се да влезе, не може. What? Не! Брат, той да те уби, все едно те обеси. Брат, защо през стената можеш да ме убиваш, бе? Човек! Буста за големина, нали не даваше обем? Човек, ти умря като в хорор филм. Васе, къде си? Ами, бягам, зад теб съм. Къде не ще ходим? Ела малко на... Не към киното, стига с това кино. То няма друго, бе. Дай да влезем в тайната стая. Брат, пак ме заклещи, ще те убия. Монстър, ще те убия! Брат! Отклещи ме веднага, твар мръсна! Къде си, монстъре? В някаква кошница. В някаква кошница. Добре. Разбрахте да знаеш. Чакай, моля да се кача на това и на... О, what? Окей, качих се. Аз съм баннат от чата. Да, хора да не се чурите, защото той не може да ви отговаря. Чута сърка! Чухи! Левка! Стига, бе! Не, един рунд ще... Ей, сега за един рунд без мене ще издържиш. Аз не, няма да издържа! Аз ти тръгнах от F4 вече, късно. Човек, те всички са закачили горе на покрива. И чакат педото, а то не знае откъде да се качи. Вау. Добре, мога ли да падна на тази тръба? Добре, мога. Спокоен съм. И сега от тази на тази. Ето така. Той педото тък му тръгна нагоре. Аз пак слязох надолу.
Мале, тук има толкова купчета, че можем да си направим къща от купченца. Монстри, ако беше тук, щяхме да станем строители с теб. Абе, може ли да си излезе през някой прозорец? Не, what? Аз реално съм в капан тук. Я чайте да изляза. Абе, аз ходя по някакви следи, то това тия следи са били на педото. Така. Я дайте да изляза от тази къща. Че нещо се наплаших. Брат, откъде се излиза? Изгубих се. А, това там е педото. Мале, мале, бързо, бързо. Затваряме вратата. Така. И се умитаме от тук. А, има още едно педо обаче. Мале, в момента съм между двете педота. На това моля скача. О, what? Не, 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 сбогвам живот! Ало, телепортна ме? Кво? Помислих, че ще умра. Мале, как се стреснах. Как падна. Мале, мале. Нека отидем насам. Не. Всъщност, на където и да ходя няма значение. Картата е огромна. Като цяло, ако педото ме гони и аз скоча долу, то ще ме телепортира на някакво случайно място. Което е хубаво, защото по този начин много трудно ще ме хване. Но пък и до някъде така се губи интереса. Я чакайте малко, ако се кача тук. Оп, айде де. Застани. Ето така. А, не мога да скача на това. Или пък има шанс да успея. Чакайте. Гледайте сега. Взем това купче. Слагам го тук. Гледам за педото. Обада. Така. Затварям тази врата. Чао, момиче. Само за мен си е това тук. О, педо, здравей. Здравей. Виж, светвам ти. Не ме виждаш. Жалко. Айде, 3, 2, 1. GG. Честита победа. Я вижте кой е педо отново. Започнахме с педо и ще приключим с педо. Има 30 души, които са на свобода. Колко от тях ще успея да убия аз? Така. Започнах да ги кълцам лека по лека. Този тук не играе. What? Аз дори не знаех, че това място съществува. Боже мой. Добре, че случайно имаше някой там. Има ли как да се кача още нагоре? О, да. Ето от сам. Хайде, хайде. Трябва да ги изненадам. Трябва да ги изненадам в гръб. Да ви изям! Стич! Стой, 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 стой! Така, погребах един. Ватка, ватка, ватка. Няма да си измъкнеш. Няма да си измъкнеш! Гад, мръсна! Ах, нарочно скочи! То така е много лесно. Да, реално на тази карта ще бъде малко невъзможно да убия почти всички. Нямам идея за момента колко съм убил, но едва ли са толкова много. Така. Айде прескачаме. Ама гледай ги, те директно си скачат, ей! Бъзловци! О, здравей, камъчко! Ето го и това скочи. Мале, че сте, значи... Пич, знаеш какво? Чай, дръж го, дръж го. А така. Айде, този умря. Ей, момиче! Ела насам. Скочи, бъзла. Ей го и тоя. Убил съм 7 човека. Не е зле. Я да видим сега дали някой ще остане изненадан. Така, този се опитваше да се крие в трупа. Здравей, педо. А, педо. Здравей, Стич. Къде отиде, бе? Естествено, скочи надолу. Ето насам трябва да дойде обаче. Веднага скочиха след като ме видяха. Опаля. Опаля. Приплъзвам се. Скачам насам. Здравей, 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 здравей. Не, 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 този път няма да си измъкнеш. Гад, мръсна. Тук имаше някакъв дебел. Я да го видим. Къде отиде, бе? Изчезна. Как може такъв слон да ми избяга? О, не. О, не. Моля те! Моля те! Измъкнах се. Едвам, едвам. Въй! Днес нещо не ми върви обаче. А дали има някой на... Сам? О, да! Още някой се крие тук. Ей!
Айде, прецака се! Не му се получи! Това е яко местенце. Вече съм убил 11 души. Реално 30%. Охо, здравей, плешко. Ела тук. Ела. Ела, бе! Айде, умри! А, готово! Убих го. 12! Опа! 13! Този от колко време го гоня само... Има 30 секунди реално. Ще успея ли да се кача при тях? Не. Те обаче са направили така, че да не мога да се кача. А, той падна. Така, убих го! Прецака се сам. 10 секунди. 8. Бъгнах. Измъкнаха се. Еми, 14 души. С едно убийство по-малко от предната карта, но пък тази беше много по-трудна. Мале, колко епично беше днес. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!